тук и се започва едно лигаване на кучетата. Страшен кефа, значи размазвам се. Защо пачкаш, мамо ти? Защо пачкаш ти? Тюти! Жоро, ти спраши снимки, на колко много снимки правихме. Аз да мога, аз да покажа на... спи, как спи. Цокът си едно от друго от главата. Къде си, мами, ти, ела? Ето е мама. Ето е мама. То мамо пачките, то мама жимка пачките. И то мазали кабликата се направи с мен. Тюти, който. Ето, мама, сега ще даде да ядат. Ави, айде да ядат бебетата, мамо. Айде при бебетата. Браво, моето момиче. Браво, Ава. Айде, влезни и сядай вътре. Айде, Ави. Айде, влезни и сядай, моето момиче. Айде. Аз ще го взема. Айде. Сядай. Сядай, Явко. Сядай, моето момиче. Браво. Айде, бебета. Айде. Зор голям. Айде, мама. Айде всички. А тя как се намества, сега ще видиш как се гледа по-пред. Айде, беби, да папкаш ти. Айде всички на кранчетата. Щом възпитам, неща много. Чакай. Ехо, мама е тук. Какво правиш? Айде. Ела, мамо, тук, ела. Ела, и ти да папкаш тук. Айде.